tracce dove c'è? Questo qui. Ah, questo qui. Sportamento che si muove caravanca? No. Sempre messo. Cale? Oh, nice. Ciao. Zbira. Аз ви предлагам. А, на залеза. Става. Да, искам така, снимам и в момента. Здраве. Ай, съм здраве. Той е видео в момента, така че не се преценя. Може да се. Добре. Тя имах кен холдър. Ето реклама на Бургас. Ай, това ще завъртя към морето. Как беше? Да. С Бургаско? Света става по-варненски. Бургаско в Залеза е по-залеза. Но нещо ама... Не... Това е видео, да знаеш. В момента се намираме. На върха на Калиакра. Ето я и Денито. А така вървиме и ще спъна. Дара с какашата.
видео, така че не се усмихвайте толкова. Гребейте видео. Ти малко по-бързо ще го хванем и залеза. Ако искаш. Не, самия некропол не знам точно къде е бил. Тук са открити различни гробници. Един от скелетите изложен в Добричкия музей. Как е украсен, да. Украсен и така нататък. И вече самите обекти и предмети. Там ще ги видите, но има долу, мисля, че също описани какви са. Да. И на богинята, мисля, че тук някъде имаше на някоя богиня, в момента не мога да се коя там по столбите, но се пишеше някъде. Ще ги видим, след малко ще ги прочетем, гледайте в залез просто. Красиво. Е там да го хванем финалния.